Полицаите ще охраняват 11 общински избирателни комисии, 485 секционни избирателни комисии, които са разположени на 305 избирателни места. Осигурени са и 4 подвижни секции. Създадена е необходимата организация за опазване на обществения ред преди, по време и след провеждане на местните избори, уверяват от прес-центъра на полицията. Полицейската охрана започва в 18 часа на 24 октомври, ще продължи до 19 часа на 25 октомври или до приключване на изборния ден. От пожарната вече са извършили проверки във всички секционни избирателни комисии. Членовете им, както и тези на Общинската избирателна комисия, са инструктирани за противопожарната безопасност в изборния ден. Там, където са установени пропуски или нередности, са издадени предписания. От полицията припомнят, че в секциите няма да се допускат видимо пияни граждани или такива, които носят оръжие. Изборния ден започва в 6 часа на 25 октомври.